Здравейте хора, в днешното видео ще играем на същата игра, където трябва просто да въртите и може да ви се падне нещо. Ride RNG, така мисля, че се казваше играта. И бъдете готови. В това видео ще бъдем около 5 часа АФК. И нека да видим какво ще ни се падне. Първо, предметите, ето и всичките неща ще ги използваме. Това използвай по-бързо да се таковат бързината на нещата. Звезда. И мисля, че ще най-много така нататък. Мисля, че в началото ще имаме най-така големи вратки. И първа вратка преди да бъда АФК, луна. Вау. Добре. Ще се върнем, когато са минали 5 часа. Мисля, че стигнахме май час едно. И нека да видим за сега какво имаме. 1, 2, 3. Две нови легендарки. Нещо друго ново, не. Добре, да имаме UFO. Едно на 324 хиляди. Да видим. Това повече. Това много ми харесва. Чакайте малко да пуснем макс графики. Бам. Това ще ми бъде любимото май. Това е много яко. Добре, дай да видим това. Сасоно. Едно на 498 500. Някакъв череп, който буквално удря. Вау! Ще остана с ето това UFO-то, просто повече ми харесва. И нека да продължаваме. Така, ето ни на сутринта, някъде към 5 часа съм била АФК. Имам 8,5 8000 вратки 500. Така, дай ми какво сме взели. Бам. Има много нови неща. Добре, дай видим от първите нови, да кажем и това око е ново. Вау. Добре, това... 30! What? Това ще продам тези всичките. 100 000 джема! Fairy Wings. Вау, просто можеш да летиш с това. Mechanic Wings. Добре. И с тези можеш да летиш. Само че са по-модерни. Така. Дай видим какво друго имаме. Мотор. Чай малко да пуснем макс графиките. Това е яко. Що ми лага тук с много, бе? Добре, дай да видим. Това какво е? Това не си го спомням. Да. Това е... черна дупка. Какво е това, бе? Това е готино. Танк. Едно на 850 хиляди. Това е яко. Мога ли да стрелям? Не мога. Чайте да намаля малко графиките, че компютъра мре. Добре. Друго какво? Едно на 904. Това е готино. Некрома нещо стъв. Чай малко да го... това искам да го видя на макс графики. Добре, това ми харесва. Това ми харесва. Така. Нека да видим Purple Stuff. Какво това, бе? Да, това е готино. Това ми харесва. Имаме Молниер, не знам как се казва точно. 1 на милион. Което много ми харесва. Това е много готино. И последното, ето това. Това. 1 на 8 милиона. What?
Вече мога да флексвам. Човек, това е за пръв път да имам толкова рядко нещо. Еми хора, ако ви хареса видеото, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете видеото. Чао!